Измина година, откакто почина бащата на Васил Иван, и цялата тежест за прехраната на семейството беше паднала върху неговите плещи. Васил има две сестри, Ана и Марийка, и двама братя, Христо и Петър. Васил беше най-големият. Година след смъртта на бащата, майката Гина, загрижена за доброто бъдеще на своят първороден син, го отдава за послушник при вуйчо му Хаджи Василий. Вуйчо му Хаджи Василий беше хилендарски монах, много влиятелна личност в Карловската околност. Васил искаше да стане послушник при вуйчо си, а в последствие и монах. Кой си ти и какво искаш? Идвам при Хаджи Василий. Върви след мене, ще те заведа при него. Той ми е чичо, майка ми ме изпраща при него да стана послушник. Надявам се при нас да ти харесва, поне ще имаш подслон и храна всеки ден. Ако търсиш някакво бъдеще за живота си, тук ще го намериш. Ето го, тук е. Вуйчо, колко се радвам да те видя. Ти ли си Василе? Искам да стана послушник. Тогава му донеси едно расо. Добре, веднага, нося. Ето ти, обличи го. Върви след него да се упражняваш. Ела да те заведа при монасите. Чуваш ли ги как пеят? Много ми харесва това песнопение. Иска ми се и аз да се науча така да пея. Ще се научиш, трябва само да имаш търпение. Хайде, влизай! Добре дошъл между нас, братко. Сядай някъде. Това е азбуката, която братята Кирил и Методий писаха, за да просвещава целия славянски свят в Библията. Според както е писано в Евангелието, в начало без Словото. Да вярваме в църквата ще рече, благоговейно да я почитаме и да се покоряваме на нейното учение и заповеди, бидейки уверени, че в църквата пребъдва спасително, действа и учи, управлява благодата на Господ. Макар че вярата по думите на апостола е жива, църквата може да бъде предмет на нашата вяра. Ние можем да вярваме в църквата, като взимаме под внимание следното, че Божията благодат наистина пребъдва в църквата Исус Христова и ще пребъдва до свършъка на света. А сега нека се изправим и да изпеем химн в прослава на Бога. Василе, Василе, какво беше това? Кой беше този? Хей, чакай, къде отиде? Върни се! Брате Ларионе, брате Ларионе, ти ли беше? Какво бе, Василе, пак си сънувал нещо? Сън ли беше, не зная, но някой ме викаше, помислих, че си ти. Не, не, сигурно си сънувал нещо. Може и така да е. Искам да развивам и усъвършенствам дарбата си на църковен певец. Има един прочут учител по пеене, елинист Райко Попович. Ходи при него. Ще говоря с Вуйчо да ме изпрати да се уча при него. Кажи му да ти даде белия си кон, да не вървиш пеш. Песнопенията са наистина много красиви, но ми трябва и добър учител. Имаш наистина много хубав глас. Трябва да го развиваш. С този страхотен кон пътят няма да ти се стори изобщо дълъг. И така през 1855 година Васил отиде в Старозагорското училище. В това време един млад овчар срещна Васил по пътя. Добра среща, страннико! Да си виждал една изгубена овца?
Чурбаджията ще ме убие, ако разбере какво съм направил. Не съм виждал, не мога да ти помогна. Близо ли е Стара Загора? Като излезеш гората, има още малко път. Ела, ще те заведа, да не се объркаш. Какво те води насам в Стара Загора? Аз съм послушник. Уча четмо и писмо в Килийното училище. Добре е човек да учи, но трябват пари за това. Затова си останах просто овчарче. Но няма да се отказвам, ще гледам да събера пари и аз да намеря някъде да уча като тебе. При кого отиваш там? Отивам при учителят Райко Попович да усъвършенствам църковното си пеене. Да си певец е много хубаво, мечтая и аз за това. Но също така трябва и добър учител. Моят вуйчо е монах. Той ме изпрати в новоучреденият курс за свещеници в Стара Загора. Колко време ще учиш там? Вуйчо ми каза, че за 2 години мога да стана свещеник. Не е много, но поне ще имаш добра работа и ще взимаш добри пари. Училището наистина е добро и ще ми даде това, което искам. Почти стигнахме. Айде успех, страннико. Бог да те закриля. Това ли е училището за свещеници? Търся Райко Попович. И така през 1855 година Васил се записа в новоучредения курс за свещеници в Стара Загора. Упражнявайки се усърдно, той постоянно развива и усъвършенства дарбата си на църковен певец. Първо при прочутият учител Райко Попович, а в последствие при старозагорският учител Атанас Иванов. Не след дълго Вуйчо му изпрати брат Иларион да го навести и да го види как върви учението. Хей, Василе, станал си много ученолюбив. Надявам се и добре си развил дарбата си на църковен певец. Ще се радвам да ми попееш малко, за да те послушам. Любимото ми песнопение е Достойно ест. Ще ми го изпееш тогава. Вуйчо ти каза, че щом имаш отлични оценки, може по-рано да завършиш училището. Имам още 1 година. Но щом Вуйчо казва, съм съгласен. И така през 1857 година Васил изкарва 2 от 3-те класа на Старозагорското училище и благодарение на Вуйчо си Хаджи Василий завършва с отличен успех новоучредения курс за свещеници в Стара Загора. Василе, Вуйчо ти каза, че ако си съгласен, може да станеш монах. Той ме изпрати да те взема при него. Хайде, съгласен ли си? Ще тръгваме ли? Какво му мислиш? Мислех, че ще съм свещеник. Не съм сигурен, трябва да помисля малко. Имаш време достатъчно да помислиш, но да ти кажа, не е лошо да си монах. Добре, ще помисля върху думите ти. Възпитан в духа на източно-православните християнски религиозни ценности, на 7 декември 1858 година в Сопотският мъжки манастир Свети Спас Васил дава обет и приема монашеско посвещение под духовното име Игнатий. Негов духовен кръстник е рилският иеромонах Кирил, изповедник в Карлово. Игнатий, вече си монах като мене. Казах ти, ще ти хареса. Чул ли си за огнените призиви на Георги Сава Раковски? Да, чух, че събира легионери в Белград. Чух, че Вуйчо ти поканил пловдивският митрополит Паисий да дойде. Че за какво ще идва тук? Какво е намислил Вуйчо? Ще те прави дякон. Развълнуван от тази новина, Васил не можеше да заспи. Цяла нощ той се разхождаше. След година в Карловската църква Света Богородица пловдивският митрополит Паисий ръкополага монаха Игнатий за дякон. Огнените призиви на Георги Сава Раковски и срещата с неговите емисари откриват съвършенно нова страница в живота на дякон Игнатий. Той взема съдбоносно решение
да се включи в борбата за освобождение на България от османско владичество. Но Игнатий беше станал монах и не можеше да напусне манастира. Затова той крачеше цял нощ и размишляваше. Войчо му, хаджи Василий, му беше дал и друго обещание. Беше му казал, че ще го изпрати на учение в Русия, което беше добра възможност на младият дякон да се реализира в своето бъдеще. Наближаваше пролетта на 1862 година и дяконът мислеше да постъпи в състава на първата българска легия в Белград. Школа за военна подготовка на десетки млади патриоти, на които предстои да вземат участие в проектираната въстанническа акция. Една вечер дяконът подстрига косата си и обръсна брадата си и изпрати кичури от косата си на своята майка. По време, както на обучението, така и в сражението в началото на юли с белградския турски гарнизон, младият карловец блесва и се откорява сред останалите легионери със своите личностни и воински качества. Така Васил обръща вниманието на Раковски върху себе си и получава най-известното си прозвище Левски, с което остава в историята. Той прекарва последните дни от живота на легията в Крагоевац, в четата командвана от прочутият войвода Илю Марков. Въпреки многото сражения и победите на легията, все пак тя не успява да наделее на множеството потери, които идват да я атакуват, и скоро след това тя се разпада. Следващите 4 години от живота на Левски преминават под знака на три важни момента. Акта на размонашване, осъществен на 19 април 1864 година на Великден. После Левски става учител в село Войнягово, Карловско, след което отива в село Еникьой в Добружа, където също преподава като учител. Накрая посредством Натанаил Охридски търси контакти с Георги Сава Раковски с цел включване в акциите –